Какво става, хора от YouTube? Ние сме двамата вратовци и днес ще играя Minecraft Pocket Edition. Да, и започваме да играем на Survival, оцеляване. Пичове, и този епизод ще направя една къща от камъни. Малко да намаля звука. Да спим, не можем да спим. Добре, малко звука така да е точно. Да, и пичове, ще вземем един меч. Той е ден, бе. Да, пичове, ден е. Не, както го казвах. Къде беше това? Добре, не беше тук. Ето. Ще правим къща от калдъръм. Дай, пичове, започваме да правим къщата. И, пичове, аз съм в парка, пичове, много клипове ще правя в парка ни, защото у нас ми е скучно и затова. Тук ще правя клипчетата. Някъде толкова ще ми е голяма, не искам да ми е чак толкова голяма. Ще направим тук така. Така. Пиче, ще взема кирка, защото сега сгреших. Къде ми бяха кирките? Пичове, не си мислете, че съм читнал или нещо такова. Аз просто много играя Майнкрафт и затова съм много добър. Да не мислите, че съм читнал. Така. Тук мисля да сложа прозорците, които ни са нужни за светлина. Пичове, надявам се да ме чувате. Нищо много тихо говоря, имам кашлица и за това. Свършихме. Почваме. Тук мисля да сложа сега вратата. Ще прескоча един ред. Хора, втори епизод ще копая в моята мина. Аз имам и мина. С един приятел. Или сами, не знам. Ще видим. Майка.
И тук да направя един ред и съм готов. Да, така. Пичове, мисля, че не е чак толкова хубава тази къща, но какво да се прави? Сега трябва ми врата. Дай, пичове. Дай, пичове. Ето ние. Сега ще сложим от завеждането. Обаче ние имаме ли нещо да сложим, например, работна маса, там нещо? Не. Пичове, другия епизод ще направят завеждането или още по-другия. Дай, пичове, както гледате, направихме тази къща. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте за нашия канал, за да бъде винаги с мен. За да бъде винаги с нас. Дай, пичове. И не забравяйте да оставите един лайк за този клип. И пишете отдолу в коментарите какви игри харесвате. И чао, чао!